Най-важното бе ме устрелата към министърката, към Мила Царовска и стрелбата ни беше позитивна. Понудиме ги нашите барания, така да го най-дел и това, що може да ги кажем сега, не съм и не кажал, дека ке идеме то и на стажа на книжката да се признава и що бе акционерски дружба, приватизирани, от тази да опадят, така да ке биде обемо по-голем за офакение и за 10 до 15 дена ке имаме по-нова средба. Вие ще ги поносиме баранията, бе прифатени.